Тъмнокафявата вода привлече вниманието на много хора, които разпространиха клипове в социалните мрежи. След подаден сигнал и проверка е установено изтичане на води от охранителна канавка на сметището в Шумен към близко дере. По време на големите дъждове, които бяха два дена, да, от старото сметище, което е загробено преди и 12-та година, аз не съм бил кмет тогава, има действително течове. На сметището, което сега се експлоатира, помпите са подменени, подменени са и част от тръбите, и то работи много добре. Според управата на града, отровният теч е от старото сметище, което е загробено. Затова и кметът Любомир Христов обяви, че ще иска проверка на случилото се преди 8 години. Вие сам казахте, че нарушенията са констатирани сега. Предишните проверки не са констатирани нарушения, а сега е констатирано нарушение. Не мога да разбера как прехвърлят отново топката в 2012 година. На общинското предприятие Чистота е дадено предписание да прекрати заустването на непречистени отпадъчни води. Община Шумен пък трябва да почисти дерето от наноси. Санкцията за теча, която ще получи общинското предприятие Чистота, може да достигне 10 000 лева.